семейството на Диана Маркова в Русе се ражда първото бебе, дъщеричка с прекрасното име Доротея. Чака на рожба, обичана и обгрижвана от всички в семейството. До 6 месеца детето се развива нормално. Бяха пристигнали едни ваксини от Франция, дарени от френското правителство за България. И се проведе една много мащабна информационна кампания, колко е важно да направим тези 2 приема от извънредния прием на ваксината детски паралич. За съжаление, аз тогава все още не осъзнавах колко опасни могат да бъдат ваксините и съвсем дисциплинирано си я заведох. Доротейчето получи генерализирана мускулна хипотония. Стана страшно отпусната, обезводнена след това. За първи път се регистрира някакъв медицински проблем при нея, сериозен. Започват рехабилитация. На годинка и 2 месеца детето прави фибрилен гърч, след който следват множество изследвания, посещения при различни лекари в Русе и страната и след дълго ходене по мъките диагностицират Доротея с церебрална пареза. Последният професор, при който ходих, си спомням, беше в Пловдив. Накратко, той ми каза, че диагнозата при Доротея е песимистична, но пък вижте, казва, какъв чар има това дете. И тя наистина беше чаровна, много беше сладка. Ще го обичате такова каквото е. То точно така стана всъщност. Родителите на Доротея обаче продължават да се борят и да вярват, че лек за детето им има. Започват търсенето на вълшебното хапче, но с времето разбират, че такова няма. И залагат на рехабилитацията. Работят с най-добрите кинезитерапевти у нас. Години, часове усилия, безпощадни упражнения, за да се случи това. И то се случва. Доротея проходи на 10 години в санаториума в Момин проход. Просто виждаше близко опора и се пусна 2-3 пъти и след това вече тръгна по дългите коридори. Ние, понеже сме гледали хрътка, когато тя беше бебе, нейното вървение много ми напомняше на бяга на хрътката. Хрътката като тръгне да набира скорост, имаш чувството, че вятъра я носи. Доротейчето и тя, хайде, леко наклоя, имаш чувство, че ще падне, просто всеки момент, обаче падаше равновесие и не падаше. И какво да ви кажа, това беше времето на големите надежди. Аз отново можех да плача. Години наред не можех да заплачам. Сякаш светът се отвори пред мен, споделя още Диана. Искрената вяра на майката, че след като вече Доротея ходи, ще й проговори, е научно обоснована. В повечето учебници по неврология пише, че ако детето бъде извадено от пасивно-съзерцателната позиция, през вървението, през възможността да достигне до желаните неща, то до 1 година ще проговори. И така, времето на големите надежди, обаче Доротейчето не проговори. Тя никога не можа да проговори. Тя общува с нас емоционално, ето тя си пее разни неща, вокализира, сречкува, на моменти бърбори неща, сречкува, които много приличат на реч, но не са. И какво да ви кажа, това е най-голямото наказание. За мен, аз съм преподавател по философия, цял живот говоря с словото си, изкарвам хляба. Обаче не мога да разговарям с дъщеря си. Когато Доротея е на 4 години, в семейството се появява второ дете, братчето Лъчезар. Той заяви много мощно своето присъствие. Беше много жизнерадостен, притежаваше някаква мъдрост като на възрастен човек. Един ден разбрах, че няма да мога да си говоря с сестра ми и бях някъде на около 5 години тогава и ми стана мъчно. Стана ми много мъчно и тогава наистина почувствах тази голяма загуба. Изведнъж си помислих за всичките неща, които няма да мога да правя. Няма да ви лъжа, отнеми десетилетия да изляза от това какво не мога да правя с сестра ми, докато стигна до това какво мога да правя наистина и какво мога да споделям. Доротея никога не е растяла изолирана от социална среда, въпреки многото време отделено за рехабилитация. В Русе тя посещава специализирана детска градина и помощно училище. Съучениците се отнасят добре с нея, пазят я, не я пропускат в игрите. Но семейството вече знае.
Научило е за училището за деца с нарушено зрение професор доктор Иван Шишманов във Варна, където има подготвени екипи в чужбина за работа с хора с множество увреждания. И семейството решава да се премести във Варна. И дойдох във Варна. Много неща се смениха за нас. Единственото, което ни промениха, е личния лекар. И тук може би е момента да кажа: доктор Бойчева, шапка ви свалям за това, което сте, за всичко, което направихте и правите за нас. И другият човек, на който искам много да благодаря, това е моята майка Лазарина. Тя беше до мен през цялото време. Благодарение на нея аз можех да работя и да се реализирам професионално. Диана започва да пише проекти в полза на деца с увреждания. С финансовата подкрепа на хуманитарната организация "Спасете децата" в Великобритания пътува по света, за да усвоява чуждия опит. Първото пътуване беше до Армения, малко след голямото земетресение. Там около 20-25% от населението беше инвалидизирано. Там за първи път видях реално интегрирани деца в общообразователната система, първият театър на хора с глухота и с други увреждания. Тоест видях, че нещата са възможни. Някъде нещата се случват. Това, разбира се, е много мотивиращо. Трупайки международен опит, Диана и колегите й създават в Русе първия ресурсен център за деца с увреждания. По проект влизат 14 деца с асистент-учители в 6 училища. По-късно пренася опита си във Варна. Заедно с други неправителствени организации работи за промяна в законодателството. Това е абсолютен прецедент в новата история на България. 3 нови закона, които бяха приети един след друг и съгласувано един с друг. Аз смятах, че промените в законодателството са решаване на проблема. Което не се оказа точно така, тъй като според мен промяната на обществените нагласи все още изостава. Всички тези промени, за които говорим, те се случваха на фона на прехода, на един бавен процес на модернизация на цялото общество. Затова и активно работи за промяна на тези нагласи. Доскоро като учител по философия в 3-та природо-математическа гимназия във Варна създава доброволчески клуб към гимназията. Помага на младите хора да развият емпатия към различните, към общности с увреждания и групи в нужда. Учениците от клуба подкрепят, участват и създават различни каузи. Сред каузите е и достъпна градска среда, в която преди време участва и Лъчезар. Толкова ужасни бордюри, плочки, рампите не работят, асансьорите пред катедралата не работят и просто го заснехме, защото за нас това е някакво ежедневие, което ние си го приемаме, обаче много хора, които ходи, с другите не могат да го разберат. В момента за мен е важно да запознавам се с мои приятели и да я вкарвам в моето ежедневие, защото така трябва. Раз, два, три. Айде тика. Айде сега подаем топката. Подай ми я на мене. Оп, още не съм. Браво! Подай ми синята звездичка. Подай ми синята звездичка. Чека, погледни, майко. Браво, бе, тя! Браво, бе, тя познава, майко. Доротея има своя приятелска компания. С Ясен и Дейвид и с техните майки често се събират на следобедно кафе. Общуват по свой начин и са щастливи, че са заедно. Можем да разберем това, което ни казва чрез звуците и жестовете, които издава, тъй като тя не може да се изрази по начина, по който ние се изразяваме. И само нейната майка и ние, останалите, които сме от нейното обкръжение, разбираме по начина, по който тя се изразява, какво иска да ни каже.
Индивидуални планове за обучение и развитие на хора като Доротея. Това е мечтата на нейната майка. Това е и разковничето за преодоляване на социалната изолация на тези общности. Те нямат нужда от съжаление, а от истинско подкрепящо поведение. Ето ти за децата. Ой, тук има и мама. Тика. Я виж? Знаеш ли кой е това? Я виж? Ти я виж? Това е мама. Това е мама, виж? Мама и другите деца на разходка в Русенски лом, така ми се струва. И това са други деца, някои от които са и наши приятели. Това е Енислав, който е много усмихнат.